здраве от мен, на здраве, пожелавам ви да се скарате много от компанията на нова година, да направите гати яка купон и бахте яка купон да се направите. На здраве от мен. Обичам ви, както вие ме обичате, така и аз ви обичам всички, не само хората, които ме гледат в YouTube и в TikTok, но все пак на първо място моето семейство. Така че на здраве от мене, скарайте се хубаво, да я изпратим тази 2025 година, която беше най-яката година според мен. 2026 година ще бъде още по-яка, още по-динамична и още по-щра. Здраве и ви пожелавам лека вечер с компанията. И дано да се прекарате хубаво, защото аз се прекарвам хубаво. И много искам пак да дойда, защото е много яко. На здраве от мене, пожелавам лека вечер и весело прекарване. Обичам ви, цялото сърце, всички.